1526 година, 500 години назад, толкова време за колкото се разгражда една пластмасова бутилка. Да си представим, че пластмасата съществува и изхвърляме пластмасовата си бутилка някъде навън през 1526 година. Леонардо да Винчи вече оставил своя отпечатък в история. Бутилката все още не е разградена. 1626 година Галилео променя представите ни за Вселената с помощта на телескопа. Шекспир вече е написал своите пиеси. Бутилката все още не е разградена. 1750 година първа предстои да започне индустриалната революция. Пластмасовата бутилка все още не е разградена. 1850 година индустриалната революция набира скорост. Появяват се първите железници. Българското възраждане е в разцвета си, но свободата още не е дошла. Пластмасовата бутилка държи фронта. 1944 година, Втората световна война, 6 юни десантът в Нормандия, стотици хиляди млади мъже и жени се борят за свободата си. Пластмасовата бутилка все още не е разградена. И ето ни и днес. Само за около 100 години пластмасата промени света, но една пластмасова бутилка, използвана за няколко минути, може да остане на Земята до 600 години. Това означава, че тя ще съществува още дълго след нас, след децата ни и след много следващи поколения. Затова всеки избор има значение. Използвай отговорно, рециклирай, намали пластмасата, защото природата помни всичко. И сега специална награда за всички, които са останали до края. Показвам ви локациите, къде са скрити двата трионда талисмана, винаги с възрастен придружител. И пазете прекрасната ни планета чиста. Успех!